национално радио и музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Здравейте, скъпи приятели, любители на хубавата българска музика. Отново сме в Земя на таланти. Днес с една млада талантлива дама, която ще ни представи своето творчество и не само. При нас е Райна Василева, изпълнител, човек на фолклора, израснал в прекрасно родопско място в град Смолен, след това продължил във Варненското училище с народно пеене, пък сега изучава и поп и джаз пеене, но днес ще ни представи народна песен, разбира се. Здравей, Райна, много ни е приятно, че Здравейте, на мен също. Благодаря за поканата. Ами, удоволствието е и наше, защото когато има хубава музика за слушане и приятни гости за канене, това е при нас се случва. Разкажи ни сега малко за произведението, което мюзикаутор ни предостави по проекта Земя на таланти. Благодарение на тях всъщност ти успя да сбъднеш твоя проект. Така е, да, за което съм много благодарна. Дори в момента отново ме подкрепят в това, което правя. Ами всъщност песента Рана Мама Ранила беше така един експеримент и за мен. Защото всъщност тя е първата авторска песен, която правя въобще някога. И текстът беше много така трудничко, бих казала, да го напиша, защото това се оказа трудна задача просто за един певец. Мислих, че след като толкова много текстове са минали през главата ми, ще ми е лесно. Но всъщност в един момент, като видях празния лист, се оказа, че не е толкова лесна задача да пишеш текстове. Но мисля, че се получи много добре. Получих така вдъхновение, има любовна история, така че типично в фолклорните традиции, разбира се, на седянка, така че... А мелодията? Да. Ами мелодията всъщност се роди, когато бяхме в село Говедарци. Беше интересно, бяхме се събрали с брат ми и с китариста на групата. И всъщност просто си свирихме заедно. Забавлявахме се... Готвиха ни хубави и вкусни госби от бабата на Виктор, който беше китариста ни тогава. И всъщност, може би точно това спокойствие, природата и всичко около нас, някак си съвсем естествено роди тази мелодия, която в последствие аранжирахме и по-късно влезе в втори албум на група Authentic всъщност. Група Authentic, с която, както казвам, музицирате заедно с брат Шивко Василев, прекрасен да. Кавалджи и с Виктор. Виктор Джоргов, но той вече не е ние китарист, тъй като продължи своя път и в момента имаме две много прекрасни момчета, много талантливи, Борислав Илиев и Стоил Иванов. Увеличава се групата. Увеличава се, да. Вече сте трио Authentic, а сте трио плюс. Трио плюс, да. Да, чудесно. Някакви други проекти нови предстоят ли пред трио плюс? Пред Трио Плюс за момента, заради пандемията всъщност, предполагам, че всеки артист така се бореше с много трудни изпитания. И в момента предстоят много хубави неща за наше щастие. Радвам се, че вече така се поосвободиха нещата и можем да пътуваме повече. И предстоят много хубави неща, международни участия за групата, за които обаче няма да издавам още много. Ще ни поканите отново, да кажем. И те са така много... Бяха изненадващи покани за участия и съм много щастлива, че се случват. Планираме да си реализираме и турнето в щатите, заради което всъщност, което не се случи заради пандемията, заради нещастие, така че то по-скоро ще бъде до година, живот и здраве. Има хубави неща, мислим нови песни. Всъщност много от пиесите, които в момента музикаутор финансират, отново да напиша аз, съм планирала и за Authentic също. И отделно мисля всъщност в посока да си направя моя самостоятелен албум. С авторски песни. С авторски песни, текстове, аранжименти мои, всичко е мое всъщност вътре. И това е много вълнуващо, но не знам всъщност кога ще успея да го реализирам изцяло, защото е много ново за мен. На Рано е Мома Ранила, кой направи аранжимента? Ти или всички аз, всъщност в групата? Аз, но в общи линии, когато се събираме като група, всеки дава идеи, не бих казала, че съм само аз. Всеки допринася с нещо, дава интересни идеи, в крайна сметка се ражда това, така че бих казала, че на групата не бих искала да казвам, че е само моя. Песента. А твоето лично авторство каква линия иска да остави? Какво е Райна Василева в музиката? В нейната музика? Това е интересно. Ами, аз съм певица, бих искала да бъда такава, обаче в последно време ми е много интересно. Може би по някакъв начин пандемията ме провокира да видя какво мога да направя като композитор. И се получават много интересни неща, които не съм очаквала от себе си дори. Така че искам да видя в каква посока ще стигна това и дори като аранжименти ми идват много интересни идеи. В момента работя с две музикални програми,
които и те са изпитания за мен, Ableton Live и Logic Pro, и в момента се уча да работя на тях и така искам да видя докъде ще стигна, не съм сигурна все още какво точно ще стане, с кой искам да работя, но със сигурност искам да са и международни музиканти, включени в албума, така че планирам много, много интересни неща. Успех в сбъдването. Да. Благодаря много. Спомена предстоящи участия и пътувания в чужбина, пред каква публика се появявате? Ами всъщност предимно е била българска до момента, но и не само. Имахме възможността да свирим на един от най-големите фестивали в света, Glastonbury, в Англия, преди няколко години, което може би беше едно така от най-емблематичните участия за групата. И просто съм много щастлива, че бяхме част от това приключение, би го нарекла, защото това наистина е нещо огромно и мащабно. Става въпрос за 79 сцени. И едно огромно пространство, в което можеш да видиш всякакви стилове музика и всеки да намери по нещо за себе си в него. И това бих казал, че е най-така запомнящето се. Предстоят ни още със сигурност много интересни неща. Въобще не мисля, че това само ще остане. И планираме много... Всъщност имаме участие в един фестивал. Предстои, което обаче, нали, казвам, че не искам да казвам все още, защото е въпрос на преговори в момента. Но е в много интересна държава. Само това ще кажа. Да. И е така екзотична, бих казала. Така че ще се радвам да се случи. Успех. И ми да ни вземете с вас. Да, с удоволствие. Отразим събитието. Как стои фолклора на чуждата сцена? Как го възприема публиката по твоето усещане? Ти като изпълнител какво усещане имаш? Бих казала на място. Стои си абсолютно на място. По никакъв начин, тъй като фолклора много дълго време не е бил поставен на сцената, е бил сред хората, в народа го изпълнявал. Но лека по лека предполагам, че и днешните младежи, и може би нашето поколение са хората, които така положиха основите на това да се постави на сцената. Даже бих казал и хората преди нас, хора като Теодосий Спасов, така много големи имена, Надка Караджова, Мистерията на българските гласове, така имена, които благодарение на тях сега могат да го слушат навсякъде по света. И той си абсолютно на място и бих казал, че се конкурира с всички останали стилове. Даже не искам да кажа конкурира, по-скоро седи до тях. И мисля, че много се харесва. Да. Така че трябва да продължаваме в тази посока, да го развиваме и да го популяризираме където можем. Ми пожелаваме успех, вие го правите добре, следвате стъпките точно на тези големи хора, които спомена, и не само техните, защото много са примерите в това отношение. Да се надяваме, че ще вдъхновявате и други млади човеци да продължат да правят това. И в тази връзка преподаваш ли? Преподавам, да. Споделяш ли знанията? Вече дори станаха 4 години, като на шега пак започнах, то при мен май така стават нещата като цяло. Оказва се, че ми е много интересно. Децата са много талантливи. Аз преподавам и пиано също. И солфеж, има страшно талантливи дечица, които просто съм щастлива, че мога да имам досег до тях и да им помогна в тяхното развитие. Къде се случва това? Преподавам в Културен дом Искър в момента и давам също онлайн уроци. По едно време имах едно детенце, което не е англичанин, но живееше в Англия и беше така много интересно. Имахме срещи онлайн. Трудничко е онлайн, бих казала. По време на пандемията така доста трябваше особено да преподавам. Музика. Да, наистина. И пеене особено, защото аз му преподавах пеене и там трябваше да говорим за певческа стойка, за неща, които е трудно да усетиш само когато през компютър. Когато не сте заедно, да. Да, но въпреки това мисля, че възможно е. Ами всички видяхме, че много неща са възможни по време на пандемията. Доста неща си позволихме, различни, и така опитахме нови. Добре, джаз пеенето и поп пеенето. Защо реши да правиш и това? Ами всъщност аз винаги съм имала наклонности към други стилове музика. Още в музикалното някак си не можех да си стоя просто така да стоя и да се примиря, че ще уча само народно пеене. Което обаче малко ме объркваше в годините, защото не знаех на къде да поема точно, в коя посока. Може би предполагам, че това роди е аутентик по някакъв начин, защото то пак е съчетание на много стилове и някак си отново непримиримост да бъда просто фолклорна певица. Не, че има нещо лошо в това. Просто ми е много интересно да обхвана колкото може повече неща и да се опитам по някакъв начин да ги интегрирам в пеенето. Дори в момента го правя и е страшно интересно. И всъщност се опитвам да намеря начин да се пее здравословно народно пеене, защото по принцип това не бих казала, че е точно така. То е много гърлено, много така
трудно за изпълнение от много хора, които, да кажем, са поп-певци, защото се налага да не навлизам в певчески детайли. Да, но постановката е много така специфична, много е силово пеенето. И това в годините така породи при мен на разни проблеми певчески. И започнах да ми изчезва гласа често, така имах проблеми след концерти и се замислих, че може би нещо мога трябва да подобря технически в цялото нещо. Оказа се, че имам много работи да оправям. И съм много благодарна всъщност на преподавателката ми в момента, доктор Нели Маринкова, която просто много се радвам, че я срещна въобще в живота си. Наистина показа ми правилния път и той е път, който е правилен за всеки певец, независимо какъв стил изпълнява. Това е именно да намериш твоя собствен естествен глас, който ти го имаш в себе си, но просто заради разни фактори, като певческа стойка и други такива неща, просто е трудно да го изкараш. Тя намери начина, просто пътя как да го направи с мен. Още работим, разбира се, но съм много щастлива, че я срещнах и мисля, че това по-скоро ми помага, отколкото да ми пречи, че уча по-пеене. Тя е изключителен преподавател. Така е. Да, аз имам наблюдение върху учениците, има страхотни деца и вече, които са и на сцена, дори изпълнители поп-джаз, изпълнители млади. Ми пожелавам ти успехи там, да успееш да извадиш всичко, което трябва и което имаш в себе си като глас, като певица. Важно е, даже аз, може би, трябва да отправим такъв съвет към всеки един изпълнител, който пее в някакъв конкретен стил, да опита и други стилове, за да може да намери себе си. Да, всъщност в тази връзка сега, извинявай, че те прекъснах, в тази връзка мисля сега, всъщност правя нещо от около 2 години, нещо като помагало, тук по него мисля, посока народно пеене. Всъщност, за да успея да събера всички тези неща, които научих и да помогна на хора, които са имали проблеми като мен. Така ще се радвам да ви разкажа, когато го направя. Живот и здраве. Предполагам, че до година-две съм планирала да го реализирам. И всъщност ще засегна точно тези неща, които са най-големите проблеми при изучаването на народно пеене. И мисля, че на много хора ще е полезно да чуят какво има да кажат всъщност изпълнители, които съм планирала да интервюирам. Народни и международни, така ще е интересно. Ами, значи, ето, фиксирахме още няколко срещи по различни поводи, така че ще се радваме отново да бъдеш при нас. Благодарим ти много. Продължавай да си все така усмихната и талантлива. Много ви благодаря. И мислеща в посока на хубавата музика. А сега нашите зрители, слушатели ще чуят твоята музика. Песента "Рано е Момара Нила". Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.
малка.